Ако искате да си купите мощен геймърски компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използващата кода помага на мен и канала ми. Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем GTA 5. Това трябва да е 21 епизод, ако мога да смятам. Ако не мога да смятам, на някакъв друг епизод. Някой ми звъни по мобифона. Ало, кой се обажда? Мен ли търсите? It's me, dog. Where we at? We're at Enzo Benelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under. And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right? Anyone think you'd done this before? According to Benelli's cell phone, he's at the construction site downtown. It's done. One small problem. My source squealed. Benelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle. Трябва да бим някакъв пич, дето правил пак някакви шмикерии, и тъй като Лестър явно обича много шмикериите, той е всяка шмикерия и той. Така че отием да видим тоя пич. Уж тяло да има много защита, защото някой му е казал, че отиваме да го бим. Шит. Добре, продължаваме към конструкшн сайт, нали така? Между двата камера. Окей, стигнахме тук. Също така, чат, се радвам, ако днеска задавате някакви интересни теми за разговор. Ретирай, брат. Get to the rooftop. Да, скача догоре, бе. Easy peasy, lemon squeezy. Какво ли си, какъв е тоя пич? А, фак, няма едно нещо се заглушило ли? Any more you bitches wanna get in my way? Where's Enzo? О, фак. Стоп, орал шут, казал той. В същия момент, който му прострелва, бах ти пиче. Та има някой, къде отиде то? Кой избяга? Ери. Добре, няма проблем. Клик. И някой ме преследва директно в гърдите, аз съм много здрав. Тема хакерите на Готи Джама жив ли е? Това са много важни теми. Джама ми е напълно жив. Какво искаш да кажеш за хакерите? Е така в топките. Да се подсигурам. Колко от вас бяха на Game Evolution и се видяха с мене? Ще ми е интересно. И защо толкова много хора дойдоха? Всъщност аз цял ден подписах автограф и се снимах с хора, което беше забавно. И на този евент, между другото, ако не знаете, на Game Evolution за първи път ма канят на някакъв такъв евент да съм като гост. И ми плащат пътните и входа, смисъл по принцип само са маканили на евенти и са ми уреждали безплатен вход, ама никога пътни. Бях вип. Иначе тази мисля е лесна. Те не знаят, че всъщност човек, който е задълбих тяхното шефче е... Оу, шит, хелта ми. Може да умра, не си гледам въобще хелта. They talk about your one-taps. Като хакер съм, да? Съм на патранче в главата. Има
Не убивай! Йо, пич! Това беше лесно. You're assassinated, that's leave the area by any means necessary. Oh shit! Е, къде е моя минс? А, тук даже има още един минс, както иде. Screw this shit! Так, парашют. Gay Pride, Worldwide. Скефи ме как притече и сцената, когато пак те играх CSGO. То пак аз сникнах супер тихичко, е като смигъл. Във всяка мисия ли си One Man Army? Гордо. Гляди го колко е фешен човек, въобще не му пука. Че аз къде ще кацна, е. Мога ли направо да кацна върху на тоя колата? Дали е възможно? Не! Сякаш ма чу! You piece of shit. Стрел в гърба. It's taken care of, but man, that shit went south. I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin. Слизай! Стоп! Сега, това, което ни трябва на нас всъщност е... оръжен магазин. Въпросът ви е... който защо ти е оръжен магазин? Защото всъщност... той заслужава да умре. Заслужава да не умре, иска да кажа. Защото ни трябва да заглушители, трябва да не заглушители на абсолютно всичко, на което може да сложим заглушители. Лека заглушителите са супер опнати в тази игра. О! Ако ма сгазиш... Кво ми биткеш, не видя ли какво ми се случи, бе? Бах ти, пича, аз катастрофирам тука, за малко да умра, то се рими ми битка и накрая... фак. За полис, защо го правя, винаги? Ей, тя полицията не може да внимание. Так, пече. Но! Как скокнах от тротуара. Е, стига, бе, видяха ли, бе? Айде, че трябва да ги разкарам. Добре. Айде, полицай, разкарайте се, искам да скупя оръжие. И да убивам по-лесно хора, моля ви се. Холо! Добре, готово сме. Ма ти затънах човек, носиш дебели пантони, брат, не разбирам. Аз обичам широки гащи да са ми свободни, просто не мога да нося гащи, които са по мене. Другото нещо е, че телефона ми, много от вас не знаят, ама телефона ми е огромен. Ако напишете в Google Xperia Z утре, ще разберете колко е голям. И си купувам гащи с огромни джобове, които могат да го побират. Остави, Джимми. Това го имаме. I also sell a kit for filing off serial numbers. Това ни трябва... бай спонитър. Не, не ще имам флашлайт. Скоп искаме ли? Не, искаме за глупостя. 36 000 може да го направим да изглежда супер секси. Направим кучета, какво е всъщност? Платинум, тинт, fuck that shit. Е, това изглежда супер яко. 36 000. Добре, готово. Картешница тежка имаме ли? Те струва само 3K. Е, без пари направим. Кво е това, бе? Мускет? Пуваме! Това нищо не може да му се слага. Това може би платинум тинта, който изглежда, не знам, по-дъл. Найс. Това също май ще не трябва.
О, ще ти ме въртеща картечница. Усмешно, брат. Extended clip става цяло. Вау, скоп. Окей, мисля, че това вече е добре, вече има... А, всъщност, знаеш какво? Тие пистолети никой имаме. Не знам кой е най-хубия пистолет в игра, той е заключен. Тасер, хеви пистол. Има някакви мачетите глупости. Антик кавер дагер, кнайф. Това чук трябва да купим за Тревор според мене. Ще купим тоя нож да си имаме. Някой тип, знаеш кога вземе тоя хандгън и ще му сложим на него екстендед клип и заглушител. Няма го правим секси най-вероятно, тъй като ще го направим розов. Трябваше да направим оръжията на Тревор най-розови всичките. Тук ще направим бак. Ай, добре. Снимаш ли? Може би. Какво на билето имаш джобове? Не, на гащите имам големи джобове, бро. Не на билето. Разкажи интересна случка, къде са си видели ученическите. Не знам, аз съм разправил време на време, но не се сещам винаги за... случки, смисъл, трябва да ми дойдат отвътре, така историите, аз сетя за тях. Или обай да бе, кой ти е любим герой в GTA 5? Тревор. Много ясно. Разкажи историята, така... Оу! Тежки картачки, брат. Има ли GTA 5 мултиплеер? Да, с някои от другите от пакта обещавам, че ще играя мултиплеер, ще се легаем по някои от тия къста мапове и ще се крепим и така нататък. Само трябва да се разберем за някои от тия. Не може би петък с Shadow Hex и Вената и така нататък. Иначе аз май бях почнал да говоря по някаква тема по-рано. А да, за Game Evolution много хора хитят ивента, пък аз може би, защото не участвах на турнирите, не знам нищо лошо. В смисъл, ивента за мен беше подписване на неща 1-2 часа, релаксиране в VIP зоната. Подписване на неща 1-2 часа, релаксиране в PlayStation зоната. Подписване на неща и после даже... Едва се вредих. Аз бях последният човек, който игра на VR-а. И VR-а специално за мен го пуснаха, защото вече го бяха разкачили наполовина. Те като викат, ей, това е готика, е. И ми пуснаха пак VR-а, играха на игричка, където нападате ни робочета от всякъде и ви трябва да ги стреляте с два пистолета, нали, с джойстиците. Проблемът беше, че един ми джойстик умря, точно след 3 секунди игра и трябваше да игра с един пистолет, което прави играта много по-трудно. И беше супер яко, защото малките робочета като възстрелят, вие може да видите как лазерчета фъркат към вас, като са дръпнете, нали, в реалния живот и лазерчета е така, подминават в забавен кадър, супер яко беше. Много яка игричка, много проста, ама приятна. Molly, you sexy motherfucker. Hey Molly, I'm outside the studio. All right, go over the wall and find the car on the lot. And then what? Only the principal actors and stunt people are authorized to go near it. Bye-bye, so Mystic. You could get in wardrobe and play the part or try something else. All right. When you're out of there and clear of studio security, call me. Тестай музиката, който си купи, но аз не ще го тестаме. Много исках да дойда да се снимам с теб, но не можах. Find the actor. Трябва да го убия ли? Fruit salad has pineapple in it. I don't know how many times I have to tell you I'm allergic. Do you understand? Do you understand? Now listen to me. Just get the fuck out of here. You can knock out the actor. Get his clothes. Ще го нокаутирам ли? Том каш. Петик, мерси за Game Evolution. Со? Там сме се видяли или за кое ми казваш мерси, точно не разбирам. Ти казваш клипа на Game Evolution, днес го качих на компа. Здрасти на теб на YouTube. О май гад, аз съм като Джеймс Бонд, бе. Ма по-секси, по-черен. Така, get in the car. О, вижте колко съм фешен, направо нямам думи. You need to get on set. Where the hell is Brandon? Jesus, are you gonna find him? Someone's gonna find him. At least get him a mask or makeup or something. Oh, hello, sexy lady. Is this the new stunt guy? What are you doing? Get that guy out of there. He's not signed. Из банка редка стрегвате и топич го возите така. Oh shit, нашко. Stop that guy. Остава с тази кола, бе.
Какво се случва? Когато ви искаш да тръгне, ти ми спуха гумите или какво? Е, проблем. Това не сте го видяли в YouTube. Okay. Това е по-добър според мен. Брат, трябваше да си лежиш. Руда! Де пута мадре ми вика някой. This is an abduction. I need to get the fuck out of here. Oh shit. Studio security are shutting your ass down, wacko. They ain't gonna be on us. Oh shit. Стой, стой. Чакай, ти още ли си жив, бе? Where? Трябваше да ми бараш вола на бич. Пак така няма свидетели. Затова обих. If you have the Oh shit, тя има... има оръжие ли, ако? Yeah, okay. Cause I got the car and it was messy. That's fine with us, but your associate, Michael DeSanta, has done some work at the studio and he might not be so happy. Oh, fuck. Yeah, whatever. What kind of shape is the car in? Well, whatever. We plan on refitting the guns to take live ammunition. Do the traffic spike and ejector seat need replacing too? Everything's still there, just like I found it. Good. One more thing. Mr. Weston's security detail are concerned about a suspicious figure near the garage. Let us know if you see something. Има някакъв suspicious figure. Та кола може да стреля готик, има автомати на отварата. Да, аз това забелязах. В началото не, ама сега да. Такът ми каза, че ще ли да я монтира да стреля с истински патрони. Стрелете ли си в реален живот да имаш такива коли? Ако се кара по улицата и минавате нещо, му казвате на въпреки извънеш. Уей! Мигач, нямаш ли? Келеш? Не, че аз имам ли, ама. Франклин, не, това не са дри... неговото не са дреда, това са плитки. Cornrows май се водят на английски, ако не се лъжа. Иначе го направихме така, защото променяме всички герои да изглеждат по-секси. Suspicious figure. Някой suspicious да виждате? А, не виждам никой suspicious. Ето се спишаш човек, бе. Къде се спишаш човек? Или се спишаш, бе? Ето се разцепа, тук се носи от тях. Колко е щастлив. You're developing quite the rep there, Slick. Insurance companies hate these kinds of claims. They don't like cats with the inside edge shorten them either. So how'd it go? Smooth enough, you know. Movie people. You know what the irony is? I'm a major shareholder in that same studio, so we just did is practically legal. Ha! Practically. Look at this motherfucker. Валя, наш suspicious приятел. Lamar, what the fuck are you doing here? Oh, chirped your boy Trevor. It's fucked up when you gotta get your GPS location on your homeboys through a motherfucking speed freak. True that. Devin Weston, master of the 2-hour female orgasm. What the fuck? Lamar Davies. He was just leaving. Hey, not on my account. You looking for gainful employment, homie? Hell yeah, I'm always trying to get some motherfucking paper. Just the type of guy I like to work with. Predictable. Hey, we could bring your boy here in on the last part of the shipment. Oh, yeah, nigga, that's exactly what you could do. That's exactly Hell what you yeah. do right man, there, look, man. Exactly. If you want him in, then you get him to boost the rest of the shit you got. Oh. Give me my money and I can go on oh, with my motherfucking oh. life. Oh, no, am I sensing tension here, Slick? He's the spirit. But you're the brains, am I wrong? I can see it. Look, I need you on point when we move this stuff out of town. Не знам дочо. Call me when it's done. And after this, make sure we got our motherfucking check, all right? Ciao, baby. It is what it is. Yeah, whatever. Anyway, come here. I'm gonna put you in touch with my legal counsel. Hey, hey, don't touch me, homie. I don't get down like that. Yeah, let me tell you how the world works, Slim. Don't touch me, homie, мувика. Уйте, ги играли сенсора, какво ми се за нея? Това, което най-ме радва, че като си вървиш най-спокойно, можеш да направиш аркео на някой рандом. Аз мисля, аркео имаш при това с... да го забучиш в земята, не? О, май имало някакъв начин да изстреляме тази мацка от колата. Ако не се лъжа. Ой, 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 спри. Как е да питам нещо? Всъщност, знаеш какво това е грешка? Не, с Майкъл имам... не с Майкъл, с Франклин имаме много мисии. Ви са тия зелени зони, някой може да ми каже? Или отим до етап питанка? Това е време за говорене. Нали така чат? Франклин става за нещо с този костюм. Е, чин, че не става, де? То смокинг бричаш на...
Snoop Dogg в добрия смисъл. Да, всъщност. Ма по-дебел. Snoop Dogg е по-кекъв. Пусните си ета специалното му умение и завивате си едно. Лата тежи 500 кила е заварена за... Бип. О! Сори, бро, не беше нарочно. Кутик, видя ли, че това е Ламар? Трябва да обръщаш внимание. О, лише, това е Ламар! Не можа, не знаех, човек. Аз този герой за първи път го виждам, но аз не че е Ламар. Този ти кажеш, обръщаш ли внимание? Трябва да, трябва да намериш нещо ли? Това въпрос е Русев, в смисъл... Имам предвид, ми даха да игра на компа, след като си напиша домашните. Да се научиш да не крадеш, това да ти е за урок. Плюс 360. Готик, защо играеш така? Ти си психопат. Така е. Новите технологии, доколко се запознат с тях, догаме си, че се развият. За кои нови технологии, питаш? Новите технологии за осеменяване на крави. Съм сигурен, че са много напреднали, обаче не смятам, че това е интересна тема за разговор. Ако става дума за нови технологии, като телефони, например, компютри. Интересно е и ми е чудно как има все още хора, които казват: брат, как да стигна до Ерик Рест, не мога да се оправя. Сякаш не мога да спуснат Google Maps на телефона и да цъкнат шибаното място, където искат да отидете да го намерят по адрес. Да следват опътването на смотрения с телефон. Става ли да ми приемеш поканата в Social Club на GTI? Не, защото няма място в Social Club на GTI, тъй като приех прекалено много хора и сега няма място. Това, което иска да ви кажа, че смятам да скупувам миксер за микрофона, което значи, че микрофона ми ще има по-хубав буст, няма да звучи толкова гадно, че може да му нагласаме нещата. И се надявам, че това няма да е проблем и мисля, че струваше към 100-150 лева миксера, така че пак искам да благодаря на абсолютно всички, които са си купували някога нещо с моя промокод V47 от desktop.bg или са събвали стрима, или са донейтвали дори и едно левче да е било, пак ми помагате, или 50 бит се тая. Благодаря на вас, ще мога да си купя без проблем този миксер. Само трябва да разуча малко миксерите, тъй като не разбирам абсолютно нищо от тях и не искам да се изложа да си купя миксер, който няма да ми върши работата. Така че очаквайте, че в бъдещето гласът ми ще стане много по... Как се... Подявайте. Какво? Яхме ли квест тука, бе? Му? What the hell? Е, тука нали... Аз ли съм тъп? Яхме ли питанка тука? О, фак, е, чай ти малко. Ноу, ще трябва да заобикалям, че има вода. Готик, провали мисията. Фак! Е, завинаги ли? Готик, в Twitch са добавили HTML видео плеер. Бета, дават бета на рандом хора, аз съм един от тях. Добре дошъл в преди 6 месеца. Иначе, не се ебавам, а това сериозно го има от кучето. И аз мислих, че кучето му мързе. Ох, добре, ще последвам кучето, що ми скъпи. Заслужавам го. Съм тъп.
Ей, бебе. Казваш... че и то? Опич ми изглежда много съмнителен. Ай, трябва да се кача от стрим. По-истински е нормален за хората път. Джеймс Бонд отива на работа. Няма пари да скупи билетче. Ама го е страх да се качи, защото може контрола да го провери. Например, VR, докъде мисля, че се развия. Аз смятам, че наистина VR е нещо супер готино, което всеки трябва да изпитва, така че ако отидете на някакъв евент и има VR, сериозно ви препоръчвам да го пробвате, дори да трябва чакате един час. Мисъл, трудно е за обяснение, но е забавно. Нямам търпение VR в бъдеще да стане по-евтин, защото сега в момента струва към 1000 и колко ли е? 500? 1600 ли е? Аре бе, лъв, лъв. Аре, лъв. Лъв, лъв. И да, смятам, че в VR има доста бъдеще, в момента няма много интересни игри за VR и VR е супер скъп, но... Сега, какво ще ме кажеш, да слезна от тъпото колело ли, бе? Hello, boy. What's that? You said a man is stuck in a tree. Ко? Той разбира кучешки. Part of you would rather leave him there, cause he's a bit of a dick. But you're doing your civic duty. Okay, shit, show me. Той може да говори dog, защото е от такова. Който е от гестото. Съп дог? Оло да дог. Който ти ги снимаш ли винаги? Може да се мре от преуморяване. Он ти се продължава. А в тази игра може да се... Знаме, нали? Нали Майкъл ще да получи инфаркт, като карах на колела. He just jumped out of a fucking helicopter. His parachute fell to open. And now you kinda wish he'd missed a tree. But morality is a human construct and you are not hardwired to think that way. I can't believe I'm getting smart talked by a fucking dog. Say what? Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man. Оп, сега да не го сгазя. Сега търсим някой, който се закачу на дърво след като се скокна от парашют. С парашют, който не се отворил. Йо, бро. Джеймс Бонд идва. You mind give me a hand here? Man, that's a cool ass dog you got, homie. What dog? That dog that saved your ass, man. That dog? I have no idea what you're talking about right now. What the fuck? Hello? Това е той говорещия с кучета. Oh man, that was wild. Woo! See, I'm not an adrenaline junkie. I'm a control junkie. Yeah, that parachuting is intense, man. And hey, if along the way I figure out what it means to be alive, well then, let's just make this a little spiritual and say I'm on a thought journey. Shit, nothing helps me think clearly like shitting myself while I'm heading towards a certain death, man. Then you're up for it. Not really, dog. Shit, I respect gravity. Oh, I respect gravity. I knew you were a pussy. Come on. It's safe, I promise you. Safer than driving a car. The only way it's safer is if you drive a car out of a fucking airplane. Come on! Let's go! За коя функция говорите, чат? За битс? Иначе, както казах по-рано, VR-а ми изглежда доста готин. Проблемът е, че в България е много трудно да се... да си го купите, тъй като е супер много пари, ви трябва да спря компютър. Fuck, I gotta learn how to say no. Get in the helicopter. Аре де, качи се. You take the left side, man. Добре, добре, ще му кажеш пляво. Уф. Here's the headset to keep in touch with the Dominator. And a parachute to stop you from dying. All aboard? Okay, Jeff, round two. Set her up. Roger that, buddy. You sure you're okay? That last one was in fucking sight. Dude, how crazy was that? I was dropping like a dot-com stock in late 2000. Cat out of the window. Tell me you got it, please. Tell me you got it. We gotta upload that shit right now. Sorry, man. It's all out of focus. I couldn't keep you in the shot. I thought you'd press for sure. Oh, man. I could hear myself screaming. But inside, I was ice cold. Totally present in the moment. Like for a few seconds, I thought everything. Ти снимаш ли не? It's the journey that matters, not the destination.
it's the journey that matters. Skip, skip, skip. А ма историята? Мончо майна, да. Ти можеш. Това куче не сме, откъде дойде и що той не го е видял и ние си въобразим на кучето или какво? Язъка не ще си говорят ужас. Chocolate Rainbow. What? Май ме скипнах без да искам. Радвам се блок видо. О, мога се оглеждаме да скачам ли? А, скача е. Skydive to the landing zone. Okay, that's all cooking with us. What? Stop talking in pussy metaphors! Don't you see the bikes yet? Bikes? You didn't mention no fucking bikes! Oh, next surprise, Kimosabe! Much more long birthday when you hang out with El Dominator! El Dominator! It's in the prairie! Hold the chain, bud! Or you're in the toilet! Sure. Oh shit! Знаеш, че с Q мога да завивам Sharp? О, катанс на F си режа парашута? Това не го знаех. Също не знаех, че с Q и E мога да... Това кацна чак там ли е? Масъл страх, значи? Това никакъв шанс да го закарам. Аз ще кацна доста далече от зоната, къде трябва да кацна май. Shit! Mission failed. О, стига бе. Не знаех, че е толкова далече от мене. О, защо? Ето, вече сме професионалисти, чат. Професионалисти. Честито, брат, никой не очаква. Небесен негър. Червен да ма кив повече. А! Get fucking wrecked. Wait for me, вика. Дай бе! Майнта му на тоя пич. Fuck you, доги. Добре! Всичко е наред вече. Оу, шит. Оу, шит. Ама аз ми го гледа в мултиплеера между... Какво?! А, къв си ти е хакер?! Бах ти пича! С ти мисли бе! Къв това хакер бе, кога успе да кацне и да се качи в това е?! Абе, ви видели сте това, възможно ли е тоя читър? Това, аз ли съм слаб или тоя е много хакер?
Знам как да го изпреваря в мен. Убихме догето. Чат, много съм слаб, защо така? Го застрелям просто. Пътвам се, чат, концентрирам се. Новите кутии в Rocket League ли? Не, не разбрах, че не съм разбрал дали в Rocket League има кутии с ключове и така нататък, не съм го чувал това. Малко ще го прочете. Не, че не знам, на Rocket League ще да играя днеска, обаче имаше да се пачва така. О, мръсен хакер. Вие сте взели допълнителна информация да се въвежда промокода. Да, промокода се въвежда в полето за допълнителна информация, тъй като все още не са направили поле промокод, обаче аз трябва да го разтягам да направя отделно поле, което се казва. Което се казва промокод и там да въвеждате кода. Се създаден или играеш? Не знам, някаква мисля с някакъв пич, дето го спасих от дърво и то мазе с него да скачам с парашут и да се надпреварвам с него, явно. Пак какъв тупо се ударих в този камък. Камон, карай, колко такива животни сгази ти, бе? От... Стамина? 100. Найс. What the fuck? Това какво беше? Ще да ме нападне животно, да бъда изяден. Няма проблеми. Какъв шанс да го бива, брат? What the fuck? Аз ще му спукам гумата. Trust the mountain, trust the material, and foremost, trust yourself. Pushing out is what is gonna get you knocked out. Yeah, whatever. But me being a fucking idiot is gonna get me killed. Listen, meet me by the airport for life lesson numero doso. Ето, спасяваш някакъв пич от дърво. И изведнъж вече си в хеликоптер. Интересно ми се. Оп. Окей, пичове, смятам това да е края на този епизод. Благодаря, че гледахте. Бриса, бе. Благодаря, че гледахте. Надявам се, че е било забавно и... Се видим следващия. Бай-бай. Ей, ти. Да, ти. Хареса ли ти този клип? Виждаш ли два копче? Прасни му един лайк. От тайната е, че ние ютубърите са храним с лайкове. Долу остави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...